Измери нивата на приятелството, на да подуши вод ли сте? Добре, давай. Въпрос едно. Коя любимата храна на приятеля ти? Захарен памук? Това е само третата ми най-любима храна. След кекчета и нормална торта. Без точки. Ой, следващ въпрос. Любима част от училище? Дали, библиотека? Не, да помагам на чистачиш машината за храна. Добре, резултат е още 0 на 0. Яко, еднакви! Последен въпрос. Приятелят ти най-много се бои от... Соделят без пръчици! Всъщност, моя рибаклон, но дори не искам да си помисля за едно красени десерти! Скъсани сме! Скъсани? Не може да е вярно! Няма ли още въпроси? Просто глупав те! Така е, дълбоко неизследвано е. Ще направя свое изчисление емпирично да докажа, че сме най-добри приятелки. Завинаги! Разбрах го! Туайлайт, приятелските ти уравнения! Добре, приятелството ни е неизброимо. Значи, че не може да се измери. О, и аз можех да ти кажа това!